се радваме, лично аз се радвам да съм в Пловдив на този ден и да проведем това събитие, което плануваме отдавна. Процедурно трябва да направим следното нещо в момента, да установим, че имаме кворум да започнем. Очакваме още хора да дойдат всеки момент, така че установяваме кворум и за да спазим изискванията на закона за директно участие на гражданите в държавната власт, нали? Това е целта, да участваме директно в държавната власт. Трябва днес да изберем на председателстващ, протоколчик и преброители на събранието. Пропуснах да се представя, казвам се Деян Василев и съм един от организаторите на събитието, но това не лично аз не съм толкова важен. Това, което исках да ви кажа е, че се опитваме и сме подготвили днес да протече максимално гладко събранието от процедурна гледна точка, за да може да се фокусираме върху същинските идеи и борбата и обществения натиск за тяхното осъществяване. Без повече да бавя, имаме предложение за председател на събранието да бъде Димо Господинов, който стои на мое дясно. За водещ протокол на събранието Цветомир Тодоров, който е отзад, и за преброители да са Фани Аронова и Йордан Карабинов, които да преброят гласовете. Окей ли сте с тези предложения? Добре. Продължаваме нататък и без да бавя искам да дам думата на Димо, който е по-подготвен да води събранието от мен. Димо, заповядай. Благодаря ви, че се празник на всички. Казвам се Димо Господинов и съм част от тази инициатива, както и гражданска платформа на ОБГ. Благодаря всички, които присъствате. Искам да ви уведомя, че вие участвате в учредително събрание за учредяване на национална гражданска инициатива "Правосъдие за всеки", която е насочена до Народно събрание и Министерски съвет. И ще бъдат точно реквизитите на тази гражданска инициатива. Ще решим днес какъв ще бъде предмета на инициативата, какви ще бъдат членовете на инициативния комитет и още ред други въпроси. В тази връзка, преди да минем към съществото, имам предложение за дневен ред на събранието, което моля присъстващите учредители да утвърдим. Предложението е следното. Първо, обсъждане и одобряване на предложението на Национална гражданска инициатива "Правосъдие за всеки" до Народното събрание и Министерски съвет на Република България. Втора точка, избор на инициативен комитет от участващите в събранието лица. Трета точка, одобряване на бланка за събиране на подписи на гражданите, които подкрепят инициативата. Четвърта точка, определяне на срока и реда за събиране на подписите на граждани. И пета точка, друга, в която ще включим някои по-дребни въпроси. Има ли предложения, които да допълват така предложения дневен ред, или възражения срещу така предложения дневен ред? Така не виждам да има. Предлагам всеки да гласува с вдигане на ръка по така предложения дневен ред. Очевидно имаме единодушно мнозинство. Решението се прие с единодушие. И следва да пристъпим към следващата част от програмата, която е дискутиране на инициативата по същество. Започваме с представяне на инициативата и въобще идеята за национална гражданска инициатива, която ще извърши колегата Деян Василев. Благодаря, Димо. Здравейте отново на всички. Предполагам, малко или много, за да сте тук точно в тази зала днес, знаете за инициативата, виждали сте проявите ни. Общо взето от около декември миналия месец група съмишленици по естествен начин се събрахме, тъй като виждаме, че това е най-големия проблем. Реформата в съдебната система, установяването на справедливост в държавата ни, спазването на правилата, нулева толерантност към корупцията. Всички тези теми сякаш вълнуват много от нас с годините, но по един или друг начин не успяваме да поведем тази битка по ефективен начин. И това, което ни обедини, е може би виждането на всеки един от нас, че сам човек трудно може да се справи с този проблем, трудно може да го реши. Той е абстрактен, той е експертен. И от декември месец
заедно с Биляна Георова, която по-късно също ще се представи, Велислав, Димо, Любомир Авджийски, Цецо, Фани и една още група съмишленици, част от които не са и днес тук. Започнахме да се събираме, да умуваме, да мислим какви предложения, какви неща може да свършим. Най-видимото нещо, което успяхме да организираме, е да поканим лично Моника Маковей, която на 25 май дойде в София за един ден и хвърли бомба в наш смут в така високите етажи на властта, както видяхте, тъй като тя каза, че реално при по-голямо желание от страна на политическата класа има възможност да се установява правосъдие, при по-смели магистрати, които действат, им е даден шанс да действат, могат да влизат политиците в затвора, те, които са нарушили закона. Дори днес ми спомена един колега Жоро Пенчев, че кмета на Букурещ е свален от власт за подкуп от 25 000 евро. Правилно ли запомних? Христо, да. Тоест това, което се случва в Румъния, още веднъж ни боде в очите нас, че има възможност и че има възможност тази битка да е в центъра на терена, а не в момента да е директно зад головата линия на обществения интерес и на гражданското общество. Аз казвам, че ние сме едни крастави магарета. Не знам какъв друг термин да използвам. Знам, че има сред нас юристи и че темата е много дълбока. Аз лично не съм юрист, но това, което според мен е много важно, е предвид това, което се случи в парламента на 23 юли и отпора, който виждате, статуквото оказва за всякакви идеи, инициативи за обслужване на обществения интерес, за справедливост, за спазване на правила. Вижда се, че ние няма да успеем, ако продължаваме да бъдем пасивни. И за мен днескашният ден е ако искате, нов връх в това, като граждани, като експерти, юристи и не-юристи, да се обединим, за да продължим да оказваме още по-остър обществен натиск и да покажем, че можем да се съберем като общност. Тази инициатива няма да бъде регистрирана като неправителствена организация. Тази инициатива, това сме ние. Малко по-късно ще разберем по закона за директно участие на гражданите какъв инструмент трябва да регистрираме, за да събираме подписи, но инициативата, това сме ние, това е всеки един от нас, това са и много хора, които днес точно не са тук. И тази инициатива Правосъдие за всеки е това, което всеки един от нас успее да направи. Единственото отличаващо е, че ако всички застанем заедно за инициативата, за тези идеи и сме единни и фокусирани като лазер, имаме истински и необратим шанс да постигнем две неща. Първо, страх в политиците на върха и олигарсите, които абсолютно безпардонно един по един могат всеки един да отстранят, да заплашат и по всякакъв начин да обезвредят. Второ, да вдъхнем кураж и смелост на магистратите, на тези, които са неподкупени, да започнат да работят и дори в рамките на сега на закона те могат да вършат много смели и коражливи действия. Така че се надявам това, което правим, поне това е моето верою, за което твърдо така знам, че и други от вас го изповядват и това. Просто ние не трябва да се откажем и трябва допълнително да усилим нещата в следващите месеци. Битката ще е дълга, няма да е кратка, но можем наистина да привлечем и още хора. Това е накратко за инициативата. Кулминирали сме нещата в 7 ключови идеи за съдебна реформа, за които ще ви разкажем, но моята цел сега беше да ви представя какво сме и да благодаря на всички хора, които са тук и се виждаме за първи път. Надявам се наистина мрежата, която създаваме помежду си, да е много хоризонтална, всеки със всеки да може да говори, тъй като достоинството и репутацията са нещо, което не може да бъде купено. Дълго се гради и може би тези 25 години на преход по някакъв начин се отсяват хората, които се опитват да се тежат на мястото. Всеки един от нас може да се срине. Това се случва. Никой не е безпогрешен. Но тази мрежа, тя е по-силна и тя първо може да изгонва черните овце, нали? В хубавия смисъл на думата казвам. Второ, тази мрежа може да променя и да повдигне планини.
Силно се надявам да го сторим в максимално близко бъдеще. Не искам да говоря повече. Благодаря ви. Димо. Да, благодаря ти, Дидо. Сега, за да представя контекста на инициативата и общите проблеми на съдебната система, заповяда колегата Любомир Авджиев. Здравейте от мен. Честит празник на всички. Любомир Авджийски се казвам, юрист съм. От началото на инициативата съм част от това, което правим. И ще имам сложната задача за няколко минути да представя основните проблеми, които ние виждаме и анализираме в съдебната система в България. След което пък колегата Велислав Величков ще представи нашите предложения за това как да ги решим, като незадължително тези 7 основни проблеми, които съм изкарал, отговарят точно на това, което ние предлагаме като решение. Също така не са изчерпателно посочени и проблемите, а и решенията, но това са основните точки. Така, първият основен проблем за нас е много сериозно политическо влияние в Висшия съдебен съвет и въобще в цялата система. Ние сме, нашия Висш съдебен съвет е най-политизирания в целия Европейски съюз. Значи имаме 11 от Народното събрание, които са избрани членове на Висшия съдебен съвет, 11 от съдиите и прокурорите. За сравнение, пак повтарям, най-политизирания. За сравнение, Румъния 2004 година, когато прави своята реформа, ги деполитизира този орган и слага 9 от съдиите, 4 от прокурорите се избират, т.е. общо 13 от магистратските и само 2 от Народното събрание. Само 2 са политически членове на техния Висш съдебен съвет. Това е изключително важно, защото виждаме, че в последните месеци и години основните проблеми, които се генерират в системата или нерешаването на основни проблеми, идват именно от неадекватни решения на Висшия съдебен съвет и най-вече от неговата политическа квота. За сравнение също в Италия 16 са от магистратските квоти, 8 са от парламента, т.е. имаме 2 към 1, а не 50 на 50, както в България. Втори голям проблем, разбира се, това е основен е корупцията в България. От изследване на Центъра за изследване на демокрацията виждаме, че така наречената неофициална, тъй като няма официална статистика за това колко корупционни сделки има в България на година, но са около 150 хиляди. Единственият, който може в момента да повдига обвинение и за корупция, и за каквото и да е престъпление, това е прокуратурата, която е централизирана, т.е. това е в отговорността само на главния прокурор в момента и на отделите на прокуратурата. Това е и прелюдия към следващия проблем, който е централизирането на тази прокуратура. Отново най-централизираната по съветски модел такава институция в Европа имаме, като едно към едно е преписан в българския закон за съдебната власт, член 139, член 126 от Руската конституция, който казва руската прокуратурата на Руската федерация е единна и централизирана и всички прокурори са подчинени на главния прокурор. Едно към едно някой е предписал и същото пише в член 139 на Закона за съдебната власт. Какъв е проблема с това нещо? Първо, че главният прокурор и всеки по-надолу, всеки по-долу стоящ от него, но фигура независима на, както е в Румъния, на антикорупционен прокурор. Лаура Кьовеши, която стана изключително известна в Румъния с това, че е повдигнал обвинение на действащия министър-председател, е със статута на първи заместник главен прокурор, но забележете, е абсолютно независима от главния прокурор. Тоест, това е записано в техния закон за съдебната власт. Цялата прокуратура под нея е независима от главния прокурор. Тоест, тя може да си позволи включително да разследва корупция в редиците на прокуратурата. Доста неща, с които могат да се кажат за децентрализирането, затова сме го поставили като една от основните точки. Четвъртия основен проблем е натовареност в системата. Имаме съдилища и прокуратури, които имат, например, като Софийския районен съд, 93 дела на месец на съдия. И други съдилища, като Ивайловградския,
който има 10, където един съдия решава средно по 10 дела на месец. Този проблем постоянно налага Висшия съдебен съвет да прави едни командирования, т.е. да позволява тези командирования, които се правят от административните ръководители на съдилищата, което пък свързва командирования съдия в една зависимост от административния ръководител. Петия проблем, който сме записали че е с системата за случайно разпределение. Това е изключително важен проблем. След доклада на Васил Величков, който се занимава с управлението в България и направи изследване на цялата съдебна система по съдилища, се оказа, че тази система за случайно разпределение не може да гарантира, че наистина е случайно разпределението, че не може да има намеса в системата от човешка ръка, което е достатъчно, за да ни покаже, че това е сериозен проблем. Не е нужно да имаме доказателства за конкретни деяния. Самият факт, че ти не си сигурен в тази система, че тя е наистина случайно разпределение, вече е сериозен проблем. И доста други проблеми, свързани и с правосъдието. Имаме 4 системи за деловодство на делата, деловодно управление, които би трябвало да бъдат една. Тоест не може различни съдилища да имат различни деловодни системи и когато се придвижва делото към по-горна инстанция, да не може едната деловодна система да се свърже с тази на по-горния съд, да речем. Тук сериозна работа трябва да се извърши в самото правосъдие, подаването на искове и на жалби през интернет. Нещо, което, например, в Щатите в момента изследваме, в Минесота и не само. От средата на 2016 година адвокатите, прокурорите, техните разследващи органи ще бъдат длъжни, не по желание, ще бъдат длъжни да подават исковете, жалбите и всички документи по електронен път. Презумцията е, че щом ти си професионалист, значи ти можеш да справиш това нещо. И да не натоварваш системата с една хартия, която постоянно седи един деловодител, удря ни печати, записва в книга, след това двама души на всеки 6 месеца по един месец правят статистика на това нещо. И това отнема ресурси и време, и ресурси, и средства от системата. Седмият последен проблем, който съм записал, това е бюджета на съдебната власт. Пак основен сериозен проблем. Първо поради липсата на ясна информация в реално време, се правят по над 80 промени на бюджета на съдебната власт по време на годината от ВСС. Тоест 1/3 от дейността на ВСС е да променя бюджетите на органите на съдебната власт. Тоест съдилища, прокуратурата и така нататък. Също така бюджета се прави на исторически принцип. Каквото е било миналата година, сега ще го повторим. Ние правим реформа. Тоест ние искаме следващата година да не е същото като миналата година и трябва да бъде на програмен принцип. Това, което е модерното в една съдебна система. И още много проблеми могат да бъдат така казани, но мисля, че това е достатъчно за сега. Вече ще дам на колегата да Благодаря много. Сега, за да представи 7-те идеи на инициативата, заповяда колегата Владислав Величков. Добър ден! Честит празник на всички, на Съединението. За мен, може би, най-важният и най-българският празник, като колективно дело на българското общество. Честит празник и на Пловдив. Много се радваме, че точно в този ден сме тук и така натварваме с една много позитивна символика в нашето събитие, защото в случая ние пак говорим за едно съединение на умовете и съвестите на хора, които не могат да приемат за нормално случващото се в България нарушеното върховенство на закона и липсата на правосъдие за всеки, а по-скоро осъществяването на избирателно правосъдие, което обслужва определени кръгови хора и личности и групировки, но не обслужва обществения интерес. И точно за това в последните 6-7 месеца, обединявайки усилията на доста общественици, юристи, конституционалисти, най-вече след конференцията с участието на Моника Маковей, предприехме една инициатива за обобщаване на всички системни проблеми на съдебната власт и предложения за тяхното решаване.
Любо много ме улесни, защото той даде 7 съществени проблема, дефекти, системни дефекти на съдебната система, макар и да не съвпадат точно с тези 7 идеи, които ние предлагаме, всъщност те маркират основното, в което трябва да се работи. Това, което ние правим сега, е в съзвучие и с това, което беше обявено като приоритет на национално ниво, а именно промените в Закона за съдебната власт и в Конституцията в глава съдебна власт, които започнаха така натварени с много позитивна енергия и с много очаквания. За съжаление обаче, като повечето неща в нашата страна, постепенно се загуби енергията, динамиката, започнаха се едни разговори на скрито, на тайно, част от идеите отпаднаха, единият конституционен законопроект беше заменен с друг, заговори се за исторически компромис, за минимално съпротивление, за обединяване на всички фактори зад тези промени, което в крайна сметка изпълни със съдържание известната българска поговорка, за мен клан недоклан. Тъй като когато се опиташ да решиш нещата с участието на хората, които са част от проблема, обикновено не решаваш проблема, а само го отлагаш във времето или го задълбочаваш. Консенсусът, който трябваше да бъде постигнат с представителите на статуквото в съдебната система, които се намират основно в Висшия съдебен съвет, но и в прокуратурата, на практика обрича конституционния проект на едно отлагане във времето и на значително окастряне на неговите идеи, което ние не възприемаме. И точно затова към нашите първоначални 5 идеи, които ние обявихме още в началото на месец юли, добавихме и тези 2 предложения, които отпаднаха от новия законопроект за изменение на Конституцията, който бе внесен в последните дни на Народното събрание преди лятната ваканция, края на месец юли. Най-общо взето, нашите ключови идеи са фокусирани в 2 сфери: Висшия съдебен съвет като управляващ и ръководен и административен орган на съдебната власт, начина на формирането му, начина на функционирането му, начина по който прави избора на ръководни органи и на магистрати и съответно тяхното атестиране и дисциплинарно наказване, и прокуратурата. Тъй като нещото, което липсва отчетливо във всички опити за съдебна реформа до сега и във всички конституционни промени, тъй като това ще е 3-та промяна в Конституцията, която засяга по един или друг начин главата съдебна власт, е, че винаги отсъства темата за прокуратурата. Всички политици, всички партии и всички представители на съдебната система до сега, съзнателно или не, се правят, че прокуратурата или не е част от съдебната власт, или не е част от проблемите в съдебната власт, и затова ние не обсъждаме какво се случва там. Всъщност така се случи и сега, тъй като един от двата основни отпаднали текста след внасянето на новия конституционен законопроект е единственият текст, който касаеше прокуратурата, а именно постигането на някаква минимална отчетност в Народното събрание за дейността на главния прокурор и подчинените му прокурори, за които най-добре описа какво е положението Любо Авджийски. Всъщност прокуратурата гарантира обвинителната функция на държавата, тя е държавният обвинител. Без прокуратура не може да има, без ефективно действаща прокуратура не може да има ефективна наказателна политика, не може да има върховенство на закона и нормално правосъдие, а това рано или късно води до деформация и в гражданското правораздаване, оттам в цялата съдебна система. За съжаление, тези знаци ги видяхме много отчетливо през последната година. И затова първото, което ние предлагаме, е изменение в член 126 от Конституцията. Сега разправях, стана много интересно. Дали беше грешка или не, че това е член 126 от Руската конституция. Това е член 126 от Българската конституция. Методическото ръководство на главния прокурор върху дейността на всички прокурори. Как е постигнато чак такова шаблонно или случайно, но много символично? Всъщност, методическото ръководство на главния прокурор върху дейността на всички прокурори вече в продължение на няколко главни прокурори се доказа, че е основният проблем в прокуратурата, който след това се принася на по-ниското ниво, чрез Закона за съдебната власт и чрез така наречените, аз ги наричам феодални апелативни прокуратури, в които съответните фактори на място апелативни прокурори държат под контрол всичко, което се случва в съдебните им райони, казват кой да бъде разследван, кой да бъде обвиняван,
за кой и какви обвинителни актове да бъдат внасени в съда, кое да бъде спирано, кое да бъде прекратявано, и в повече случаи това се случва с писмени или даже по-често устни инструкции по метода на така нареченото телефонно право, с което се нарежда на по-долу стоящи прокурори какво точно да правят. Опита да се представи, че борбата с мафията в България е функция на един човек, и това е главният прокурор, натоварва тази фигура с несвойствени очаквания, с невъзможност да изпълни задълженията си, но с оглед и дължината на мандата от 7 години, който има, постепенно го превръща в съществена част от проблема, или както каза един бивш главен прокурор, над мен е само Господ. Нещата всъщност точно така стоят, тъй като преди малко си говорихме с адвокат Кимджиев, че ако главният прокурор извърши убийство тук на улицата, няма кой да го задържи и обвини. Няма кой да повдигне обвинение на главния прокурор. Това е невъзможно по действащия закон и конституция, тъй като той осъществява ръководство, той може да спре, прекрати и вземе всяка една преписка, включително срещу самия себе си, ако някой дръзне да образува. Точно това превърна главните прокурори в политически фактор в последните години, които се занимават много повече с политически влияния и оказване на натиск върху отделни органи на съдебната власт, но и на политическата власт, отколкото на хора, които осъществяват ефективна наказателна политика. В България всъщност наказателната политика по-добре се осъществява, когато има по-бездействащи, отколкото по-действащи главни прокурори. Точно затова ние предлагаме да отпадне това методическо ръководство, да отпадне след това закон за съдебната власт, тези задължителни инструкции, които по-горе стоящи прокурори дават на по-долу стоящите, и да се изпълни със смисъл и съдържание друг конституционен текст. А именно, че всеки магистрат, бил той съдия или прокурор, има правото да решава според закона и вътрешното си убеждение. Има оперативната самостоятелност, след като това е компетентният прокурор, да каже дали трябва да се образува досъдебно, дали трябва да се предяви обвинение, дали трябва да се внесе обвинителен акт и да носи отговорността, когато след това го поддържа в съда, а не някой друг да му нарежда какво да прави. Независимост, вътрешно убеждение, оперативна самостоятелност, това означава всеки един прокурор да може да се бори с престъпността и тогава да стигнем ония румънски модел, в който в неделя сутринта или в събота на вратата на кмета на Букурещ звънват и казват: добър ден, ти си задържан, защото прокурор Хикс, който той дори може да не е чувал, вчера издаде тази заповед. Това тук просто няма как да се случи. Най-напред ще прочетем по медиите кои са виновните кметови според главния прокурор, но най-вероятно след това те никога няма да бъдат и задържани. Това е повече политика, отколкото осъществяване на наказателна функция. В следващия момент предлагаме да се намали мандата на главния прокурор. 7 години, необосновано дълъг мандат. Верно е, че това е мандата и на председателите на върховните съдилища, които все пак обаче са функции не от един политически и задкулисен избор, какъвто е този на главния прокурор. Във всичките ми издания до сега на главните прокурори този избор е бил де-факто политически. Те се избират от съдиите от Висшия съдебен съвет, докато главният прокурор с тези 7 години никакъв контрол и никаква отчетност по време на тези 7 години. Никой няма право да зададе въпрос на главния прокурор за начина на ръководене на прокуратурата, за неговото действие или бездействие в конкретни случаи. Нито в Народното събрание, нито в Висшия съдебен съвет той дължи подобен отчет. И хипотетично, ако този главен прокурор 7 години напълно бездейства, ще спре наказателната функция на държавата и никой не може да го отстрани или да му държи сметка. Ако действа избирателно, ако провежда наказателна политика, с която се разправя с една част от мафията, за да обслужи друга част от мафията, отново няма никой, който да може да го спре, контролира или той да се отчита. Затова ние предлагаме намаляване на мандата първо от 7 на 5 години, което се разминава с мандатите на Народното събрание и не е функция на избор на управляващи мнозинства. Това е равно на президентския мандат на практика и освен това, в края на третата година да има атестат за работата по ръководене на прокуратурата в Висшия съдебен съвет с един доклад и отчет за дейността на прокуратурата, вследствие на който, ако се получи негативна оценка в Висшия съдебен съвет, с квалифицирано мнозинство от 2/3 от съвета, да бъде предложено на президента и да бъде освободен главният прокурор от длъжността си, тъй като има несправяне с дейността. И за да бъдат тези мерки все пак всеобхватни, макар и взимайки пример от румънския модел, но не точно в същия смисъл, предлагаме в конституционно ниво да се въведе длъжността на заместник главен прокурор за борба с корупцията в висшия управленски ешелон на държавата.
който да бъде независим от главния прокурор. Адвокат Хилиджиев много правилно допълни, той не трябва да бъде и дисциплинарно зависим. Срещу него главният прокурор не трябва да може да образува по свой почин проверки и дисциплинарни производства, той да не бъде пряко подчинен на главния прокурор, а да се избира и отчита от Висшия съдебен съвет и да може да образува и да ръководи самостоятелно досъдебни производства и да внася обвинителни актове в съда, без за това да е нужна санкцията на главния прокурор. И без главния прокурор, кой точно какво ръководи там, кой точно се отчита пред главния прокурор с дейността и какво е направило това звено за 4 месеца. Има едно тайно звено в прокуратурата, което трябва да се бори с корупцията в структурата, която трябва да осъществява обвинителната политика на държавата, но нейният ръководител на това звено отново се намира под методическото ръководство на главния прокурор. Аз затова казвам, че живеем до голяма степен в прокурорска държава, в който главният прокурор е човека, който може да управлява всички процеси. Да не забравяме, че той може и поиска да задържи и министър-председателя в кабинета му, защото министър-председателя няма имунитет, в крайна сметка. Така че има много начини да се влияе от негова страна. Извън тези неща, които касаят прокуратурата, стигаме до Висшия съдебен съвет като най-важният орган, за съжаление най-така спорният орган и органа, който забърка най-много скандали, носи в най-голяма степен вината за сегашното състояние на съдебната система, това е Висшия съдебен съвет. Но част от нещата, които се случват там, отново не са заради персоналните състави, защото се смениха много персонални състави на Висшия съдебен съвет. Проблемите винаги остават едни и същи, става разлика, че се увеличава мащаба им и това, което се случва като отзвук, вече е скандално в рамките на целия Европейски съюз. Знаем примерите за това. Но една от основните причини е, че половината състав на Висшия съдебен съвет се избира на практика политически, с обикновено мнозинство от Народното събрание, което нарушава друг конституционен принцип, който трябва да бъде решен. Ние предлагаме тази квота да бъде намалена на 7 човека. Това е 1/3 от избираемия състав. Тя тогава би имала контролна и възпираща функция, точно по смисъла на власт възпира, но не и управляваща функция спрямо съдебната власт. И тези 7 човека да бъдат избирани с квалифицирано мнозинство от 2/3 от всички народни представители, за да не бъдат функция на управляващото мнозинство и на политическата власт, а да трябва да бъде постигнат един консенсус върху имената на професионалисти, като законът детайлно да опише какво означава общия термин високи нравствени и професионални качества, на които трябва да отговарят, тъй като гледаме хората по този критерий, които се избират в много държавни органи, явно някои хора по различен начин разбират нравствени и професионални качества от това, което е нормално в обществото. Подкрепяме разделянето на Висшия съдебен съвет на 2 колегии, което се съдържа в сегашния конституционен законопроект, прокурорска и съдийска. Прокурорите трябва да си гледат тяхната къщичка, тяхната работа, тяхната функция обвинителна. Те са страна в процеса, точно както сме и ние адвокатите, тъй като аз съм адвокат. Прокурорите определят избора на председатели на съдилища и атестирането и дисциплинарните наказания на съдиите, пред които се явяват като страна. По същата логика и ние адвокатите трябва да определяме също, защото сме другата страна в процеса. Но това не е нормално. Съдът трябва да стои над страните в процеса, тъй като взима крайното решение. И когато се даде право на прокурорите да кадруват съдиите, съдът става зависим от прокуратурата. И това е най-големият проблем в съдебната власт, тъй като все повече председатели на съдилища се избират с решаващото влияние и намеса на прокуратурите, след което те стават функция по-скоро не на закона и на съда, а на прокуратурите, които са осигурили, включително и по места, техния избор, и тогава вече нямаме независимо правосъдие. И затова ние предлагаме само съдиите се избират, атестират, наказват само от съдиите, само в съдийската колегия, прокурорите съответно в прокурорската, колкото до избора на председателите на Върховен касационен и Върховен административен съд, които и сега ще останат като избираеми от целия пленум, целия състав на Висшия съдебен съвет, нашето предложението за тези имена да се прави само от съдийската колегия. Гласуват всички, но право на предложение имат само съдиите. Не е нормално прокурора Хикс, който и да е той, да предлага кой да е шеф на Върховния касационен съд, в който той се явява като страна. Това е функция на избор само на самите съдии. И другия проблем, който е свързан с Висшия съдебен съвет, гласуването тайно явно, един от големите компромиси в новия законопроект. Надявам се, че това, което се тръби в момента и от
представители на управляващото мнозинство, че това ще бъде вкарано като предложение между първо и второ четене, ще бъде върнато предложението за явно гласуване, ще бъде факт, но ние ще популяризираме и ще окажем максимален обществен натиск за тази идея, хората, които управляват съдебната власт, да не се крият за тайното гласуване, а да застават с имената си тогава, когато избират хората, които осъществяват правосъдието. Ние трябва да знаем как съдията Хикс е станал шеф на Пловдивския окръжен съд, а не да се чудим защо 12 души са изказали за, а после 8 души гласували за и той не получил необходимата подкрепа и какво е станало по пътя между изказването и тайното гласуване. СМС право ли се осъществява, предварителни договорки ли се осъществява. Също така мандата на Висшия съдебен съвет, също прекомерно дълъг, 5 години. Тези хора се депрофесионализират, те на практика напускат системата, те скъсват връзките си с нея, не знаят проблемите и започват да се държат като бюрократи, а не като управляващи магистрати с чувство за отговорност. Предлагаме намаляване на 3 години от 5 на 3, т.е. главният прокурор от 7 на 5, Висшия съдебен съвет от 5 на 3, без право на повторно последователно избиране. След като си бил 3 години, върни се, поработи, след 7-8 години заповядай отново, ако бъдеш избран, но да векуват някои хора и да се пенсионират във Висшия съдебен съвет, това не е нормален начин за администриране на съдебната система. Всъщност, това са нашите основни, главни предложения, които предлагаме. Разбира се, ние имаме много идеи, свързани с подкрепата на електронното правосъдие. Те са функции на закона за съдебната власт, електронният достъп до книжата, подаването на искове, размяната на книжа. Това е една амбициозна идея на Министерството на правосъдието, съдържа се в закона, ще работим и за постигане на тази идея, но считаме, че тези 7 идеи ще направим всичко възможно да ангажираме обществено внимание и натиск и да ги внесем между първо и второ гласуване в Народното събрание с подкрепата на народни представители, които възприемат тези неща. Имаме вече връзки, контакти и ангажименти от такива народни представители, за да направим реален парламентарен дебат по скритите въпроси на съдебната система, които удобно се избягват и надяваме се да стигнем до едно позитивно решение в крайна сметка при второ четене на конституционния законопроект. Благодаря. Благодаря на колегата Владислав Величков за представянето на 7-те предложения на Националната гражданска инициатива. Преди да преминем към гласуване на учредяването на инициативата, заедно с така направените предложения или с други, искам само да ви напомня или да ви информирам за това какво е Национална гражданска инициатива, т.е. какво точно ще учредяваме и какви са правомощията на така събралото се събрание. Национална гражданска инициатива, според Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, представлява, член 44 казва, че с Национална гражданска инициатива гражданите правят предложение до Народното събрание или до органите на Централната изпълнителна власт за решаване на въпроси от национално значение. Националната гражданска инициатива се осъществява чрез подписка, организирана от инициативен комитет на територията на цялата страна. Какви са правомощията на така днес събралото се учредително събрание? До точка 1, член 45, алинея 2, точка 1 от закона казва: събранието одобрява предложението до Народното събрание или до орган на Централната изпълнителна власт, за което се събират подписи на граждани. Той избира инициативен комитет от участващите в събранието лица, което се състои от 3 до 7 членове, включително председател. Одобрява бланка за събиране на подписите и определя срока и реда за събиране на подписите. Местата за събиране на подписите се определят след съгласуване с съответния кмет. И за събранието на гражданите се съставя протокол, към който се прилага списък с имената, постоянните адреси, ЕГН и подписите на участвалите в събранието граждани, така че моля ви да си оставите съответните данни, както тук разпространяват колегите бланки и мисля, че на излизане също има, така че да не забравяйте да оставите вашите имена, адреси и подпис. Това е изключително важно. И така, нека да преминем към предложението за гласуване на учредяване на Национална гражданска инициатива с предмет 7-те точки, които Велислав току-що обстоятелствено представи, но накратко напомням кои са 7-те предложения. Те са отправени до Народното събрание и до Министерски съвет.
Точките са изменение в член 126 от Конституцията, с което се премахва методическото ръководство на главния прокурор върху прокуратурата, намаляване на мандата на главния прокурор от 7 на 5 години, въвеждането на конституционно ниво на длъжността заместник главен прокурор, който основна функция е борба с корупцията по висшите етажи на властта, намаляване на парламентарната квота във Висшия съдебен съвет от 11 на 7 членове и избора на тези членове с квалифицирано мнозинство от 2/3. Подкрепа за предложението в Конституционния проект, който в момента се гледа в Народното събрание за разделяне на Висшия съдебен съвет на 2 колегии. Въвеждане на конституционно ниво на явното гласуване във Висшия съдебен съвет и намаляване мандата на членовете на Висшия съдебен съвет от 5 до 3 години без възможност за повторно избиране. По така направеното предложение за учредяване на национална гражданска инициатива с следния предмет, моля да гласувате. Предложението се приема с очевидно единодушие. И преминаваме към следващата част от дневния ред, която е гласуване, одобряване на бланката за събиране на подписи, определяне на срока и реда за събиране на подписи и други въпроси, като избора за инициативен комитет и персонален състав на инициативния комитет ще се случи след кафе паузата. Така. Сега, по отношение на провеждането на национална подписка, това решение го взехме. Подписката, предложение от неформална група Правосъдие за всеки за срока и местата за провеждане на подписката. Подписката ще се провежда от доброволци в големите общини на Република България в срок не по-дълъг от 3 месеца, считано от датата на днешното събрание, като при провеждането и ще бъде спазено законодателството в страната. Има ли алтернативни предложения или възражения срещу това предложение? Няма. Така, моля да преминем към гласуване на предложението за срок на подписката и провеждането и в големите градове общински центрове на България. Така, предложението се приема единодушно. Следваща точка за предложение отново от неформална група инициатива Правосъдие за всеки. Бланка за събиране на подписите на гражданите, която аз не знам дали е разпечатан на формуляр, ако някой има желание да се запознае, но ще изчита какви са реквизитите на бланката. Бланката ще съдържа трите имена на лицето, ЕГН, постоянен или настоящ адрес, подпис, данни на придружител, ако лицето е с физически или зрителни увреждания, има нужда от помощ при изразяване на волята си, бележка, личните данни от тази бланка няма да се използват за други цели, освен за целите на гражданска инициатива Правосъдие за всеки, ще бъдат внесени съгласно законовите процедури в деловодството на Народното събрание и Министерски съвет на Република България и номер на листа и наименование на населеното място, където са събрани подписите. Данните в подписката ще се нанасят собственоръчно от всеки подписал се. Има ли възражение срещу това предложение или алтернативни предложения? Да, Министерски съвет не е адресат на подписката, нито е автор на законопроект. Само Народното събрание. Добре, има предложение да отпадне Министерски съвет от подписката. Предлагам да гласуваме без Министерски съвет като адресат и моля гласувате с дигане на ръка. Каква е причина? Само да разясня, един експерт каза, че иначе трябва един и същи човек да се подписва 2 пъти, ако са адресат и Народно събрание и Министерски съвет, а ние можем да им го изпратим после като ксерокопия от подписката и до Министерски съвет. Така, ако няма други въпроси, моля гласувате. Така, има ли против? Не, очевидно с единодушие се приема и това предложение. Следващото предложение в дневния ред е управителния съвет. Това трябва да е след избора на инициативния комитет. Така. Тук може да гласуваме да възложим на инициативния комитет без да изберем персонал. Само бланката не гласувахме до края.
Моля? Бланката мисля, че не гласувахме до края. Не, тук въпросите, които бланката не гласуваме. Самата бланка, Защото излезе предложението за отпадане Добре, на Министерския окей. съвет. Бланката. Да, така е, да. Нека така Едно отбелязване. Нямаше пояснение по отношение на главата на самата бланка за събиране на подписите. В нея горе как е ситуирано, описано, нали, как се представя, защото когато някой се подписва, трябва да видите какво се подписва. Ние изчетохме надолу какви са съдържанието на самата бланка. Заглавието на бланка. Заглавието, нали, Това ще бъде изпълнено съгласно изискванията на закона. Все още. Ето тук има разпечатка. Така, да, ето заглавието. Да. Заглавната страница е съгласно предоставените закона за пряко участие на гражданите в държавна власт и местно самоуправление права. На 6 септември 2015 година в град Пловдив бе учредена национална гражданска инициатива "Правосъдие за всеки" с инициативен комитет в състав, предстои да се допълни. И чрез учредената национална гражданска инициатива ние до подписаните български граждани се обръщаме към Народното събрание с искане за промяна в действащото законодателство и в частност за промени в Конституцията на Република България и Закона за съдебната власт с цел постигане на независимост и отговорна прокуратура, като настояваме за изборяване на 7-те предложения на инициативата и считаме, че държавата и институциите са задължени да ни гарантират бърз, ефективен, прозрачен, справедлив процес. Затова подкрепяме с подписите си предложенията за съдебна реформа на инициативата "Правосъдие за всеки". По така, надявам се, има ли допълнителни други въпроси по предложението? Други неясноти? Ако няма, да. Да ви попитам, това само на хартиен носител ще се прави, няма ли да има Само за съжаление легално няма как да ги внесем с електронно. Но трябва да го... мисля, че Законен ще... ефективност. Да. Но няма да, мисля, че няма да е лошо да се придружават, ако някой така отделно събира подписи, няма лошо да се придружават електронна таблица, защото след това така иначе трябва да се... Да. Така, други въпроси? Ясноти? Тогава моля да преминем към гласуване, утвърждаване на така предложението за бланка. Така, някой против? Против няма. Решението се приема с единодушие. Така, въпросите, които касаят възложения и така мандати, които ще направим на членовете на инициативния комитет да свършат някои неща, като така откриване на набирателна сметка и регистрация в Комисията за защита на личните данни, предлагам да се вземат след утвърждаването на персоналния състав на инициативния комитет. Срока за... Има 3 месеца. Има гласуване. Да, гласувахме го. Така. И сега по програма минаваме към... Да, има ли някой, който има така да прави някакво изказване? Заповядайте, до 3 минути имате. Да, от тук, защото има и видеострим. Моля да спазваме някакво време, за да не... Първо да поздравявам организаторите за тази инициатива. Не съм юрист, аз съм от другата страна, от така наречената хора, които си имат отношение или пък сме част от правния свят, когато сме и подавам искови молби. В този смисъл искам няколко неща да кажем организаторите. Първото беше за електронното гласуване. Преди няколко дни избрание за Софийския градски съд нов председател на съда излезе да казва, че той взима нова фирма, софтуерна, която ще разработи един софтуер, който ще бъде отвътре, т.е. да няма отвънка информация и така нататък. И аз искам да попитам, когато влезе в един съд, примерно, във втори съд, в трети съд, аз виждам различни минути. Като обикновен потребител не съм длъжен да изучавам минутите на отделните съдилища. Това е най-нормалното и първо искане, което трябва да се случи. Може първата страница на всеки съд, логото да има разлика, защото всеки съд си има своя характер, своя отлика. Но оттам нататък търсенето, получаването на информация трябва да бъде унифицирано за всички. Казвам го като информатик човек, че няма никакъв проблем. Това нещо дори и ние да създадем
този продукт, аз бих съдействал и да им го предложим, да им го подарим. Когато влезе в един съд, аз искам да видя по същия ред, начин на търсене, по ключова дума, нали, това, което ме интересува, да го видя във всеки един съд. Не като влезе в Благоевградския окръжен съд, примерно едно, в Пловдивския друго, в Софийския трето, във Висшия административен съд четвърто и така нататък. Макар че има някои подобрения. Това е единият ми въпрос, който е много съществен и важен, да има унифициран диалог с нас. Другото нещо, което е интересно, бавенето на делата. Значи аз съм потърпеш така. В момента има едно дело, което трябва в понеделник на крайния срок в ВКС. Нали? Там трябва съответно юриста да го внесе, да платя сумата. В момента аз не мога, защото пък имам личен проблем с операция на съпругата ми и така нататък. Това е тежестта върху обикновения човек, нали, който е част от съдебния процес. На мен не иска до 7-дневен срок наднасям сума, примерно 4%, отделни други, което е нормално. Но защо го иска до 7-дневен срок? Понякога човек, като не може, се налага да отива да тегли скъпи пари от разни такива къщи и така нататък. Ами това нещо, ако се преодолее, това е един много съществен въпрос. Казвам го сериозно, защото когато претендираш, да кажем, да си получиш сума и направиш искова молба, ти дължиш съответните такси в определен срок, 7-дневен срок. Делото, за което ви говоря, в момента се води от 7 години бавене в окръжен съд Благоевград. Има един такъв факир, да го кажа, бивш заместник председател и съдия, нали, който 7 години ние не можем да си получим нали, от изпълнително дело заведено парите. Това е. Ние харчиме, но не получаваме съответно. Това е един много съществен въпрос и се надявам аз, че нали, вие сте тук това нещо, ако успеем да го наложим и да го поискаме. Защото ако да кажем, аз нямам тези средства, може да кажем държавата да влезе в помощ. Ако трябва да събирам пари и той ми се крие и не мога да ги взема, да кажем държавата, аз ще направя, да кажем, половината, ще ги подаря на държавата, стига тя да се ангажира НАП, например, другата половина да ми ги събира. Примерно. Трябва да се мисли. Други въпрос, който е бавенето на този повод на делата. Защо ние да не искаме изграждането на една система, да я кажем, нормативна и така, всички дела след второто отлагане, нали, да влезат в този регистър. Един регистър. Там да си има, нали, кои са страните така, юристи ще преценят коя информация може да бъде публична и коя не. Но след второто отлагане има дела, които съществено и да ни направим другата бреда, защото може би има дела, за които се налага да бъдат отлагани. Но тези, които са отлагани, след втория път, да се види кой е съда и така нататък. И може спокойно съдилища, в които има много отложени дела, нали, те да имат санкция в бюджета, който ще получат. Аз приключвам, но е много съществено и важно. Казвам го, защото ако не искаме да бъдем полезни, трябва да позволим малко да нарушим още една минутка само, няма повече да бъде. Другото нещо, когато говорим за Висшия съдебен съвет, аз се радвам за много инициативи, които са много важни. Нали, юристите, все пак от практиката. Аз, например, си имам случай с Висшия съдебен съвет, пускам, да кажем, молба или пък сигнал до прокуратурата и виждам същия прокурор, нали, за да не свърши после, затова, защото има някаква такава между магистратите си, има и там солидарност между тях, е издигнат, нали, за несменяеми и така нататък. По какъв критерий Висшия съдебен съвет ги оценя като несменяеми, когато тя няма право да разглежда и да проверява тяхната работа? Ето един логичен въпрос. Аз разсъждавам. И второ, ако ние успеем в графата, там където е за дисциплинарно наказание на съдии, забавяне на дела и видим работещ този, нали, това минимум, това ще бъде също една голяма победа. Много неща има, които като... Аз не съм юрист, още един път извинявам, по информатик съм и се занимавам с икономика и в областта на делата. Например, в арбитражни нещата минават много бързо и лесно. А иначе с години. Благодаря ви за вниманието. След края на събранието ще има и неформална част, която също може да се обсъди. Ами аз съм готов и писано да ви дам много неща, които... Чудесно. Разбрах, колегата адвокат Якимджиев има какво да каже по въпроса и също заповядайте. Здравейте, Михаил Якимджиев се казвам. Първо бих желал да благодаря на организаторите на днешното събитие
Благодаря ви, че на този хубав ден и при тази хубава символика. Не работи уредбата, ще трябва малко по-силно. Имам възможност да бъда тук и да споделя някои свои идеи, но използвам и повода, който ми даде въпроси, който ми дадоха въпросите на господин Щерев. Страшно много са проблемите на съдебната система. Достъпа до съд, таксите, информацията, информационните системи, но всичко това е въпрос на технология, въпрос на регламентация, преди всичко в процесуалните закони. А ние сме тук в една особена процедура, в която действително трябва да се акцентира върху тези 7 смъртни гряха на Конституцията на България, тъй като има заявено желание от политическото мнозинство за някакви конституционни промени. Друг въпрос е какво ще остане от тях. Така че всичко това, което се говореше за държавните такси, за информационното обслужване, за електронното правосъдие, са последващи въпроси, които ще бъдат, дай Боже, решени на законодателно ниво, но сега в един сравнително спешен ред ние трябва да се възползваме от процедурата за изменение на Конституцията в глава съдебна власт. И затова аз бих направил още едно предложение с риск така да наруша това хубаво число 7, но по преценка технологично то може да бъде внесено и към някои от основните предложения. Два са според мен тежките правозащитни проблеми на Конституцията. Първия е невъзможността гражданите директно да сезират Конституционния съд с закони, административни актове, съдебни решения, които противоречат на Конституцията. Има прекрасен немски модел за работа на Конституционния съд, при който директно се осъществява една форма на народовластие, когато всеки гражданин може да атакува закон, може да атакува влязло в сила съдебно решение, може да атакува стабилен административен акт, ако той противоречи на Конституцията. Проблемът е обаче, че главата Конституционен съд в българската Конституция е извън главата със съдебна система и в контекста на сегашния конституционен дебат този болезнен проблем не може да бъде поставен или някакси това би могло да забави решението на така наречената съдебна реформа. За разлика обаче от този проблем, има един друг, който може при добро желание да използва набраната инерция и така да се окаже на гребена на вълната и тематично, и процедурно. Това е проблема с разпоредбата на член 120 от Конституцията, който предвижда, че всички административни актове подлежат на съдебен контрол извън тези, освен тези, за които специално в закон е предвидено, че са необжалваеми. Разбира се, по стар така балкански обичай бяха създадени куп закони, които предвиждат определени категории, цели категории, а не отделни административни актове да не подлежат на съдебен контрол. И това не са само административни актове, свързани, да кажем, с национална сигурност, свързани с отбрана, свързани с някакъв много висш обществен интерес. Съвсем наскоро, примерно, се видя, че не подлежи на обжалване акта на Българска народна банка, с който отнет лиценза на КТБ. Типичен пример за съдебна необжалваемост на административен акт, от който са засегнати хиляди граждани, които загубиха правото или нямаха, според Върховния административен съд, правен интерес да обжалват отнемането на лицензията. За това смятам, че бихме могли към тези основни предложения да бъде вписано предложение, според което да отпадне клаузата за необжалваемост на административните актове. Тоест, абсолютно всички административни актове, когато засягат основни права и свободи на граждани, защитени от Конституцията, това са същите права, които са прогласени в Европейската конвенция за правата на човека, да подлежат на съдебен контрол. Това е точно главата съдебна власт и пар екселанс би могло да се използва като една идея за промяна в Конституцията. Така че в тази насока имам предложение към вас и към организаторите да се впише и това предложение. Съжалявам, получих поканата едва преди 2 дни, не можах по-рано да го формулирам като предложение, за да бъде включено и в писмен вид, но така или иначе не е късно, технологично е възможно това предложение да бъде обсъдено и разгледано. Ако имате въпроси по темата, на разположение съм. Едно предложение също
Второто ми звучи също тематично и според мен може да се вкара в тази серия. Но предлагам, ако искате след почивката да направим гласуването, за да може по време на почивката да доизясним въпроса. И след това вече да гласуваме. Само да уточним конкретно предложението е отпадане на клаузата за необжалваемост на отделни категории административни актове. По-силно, Дима, малко по-силно, за да... Трябва това предложение да го приемем, нали, за валидно, трябва да конкретизираме. Трябва да отпадне резервата в член 120, която е написана, освен тези, които са... Член 120 от Конституцията. 120 от Конституцията. Така. Освен тези, за които със закон е предвидено, че са необжалваеми. Това е смисъл. Всъщност най-много Конституцията. Освен изрично посочените. Гражданите и юридическите лица могат да обжалват всички административни актове, които ги засягат, освен изрично посочените със закон. Просто да отпадне, освен изрично посочените със закон. Това е редакция. После е грях. Да, ще кажа, че ти е за данс. Знам какъв ще е отговор. Добре, значи точно ще формулираме предложението за изменение на предмета на подписката след каква е паузата. Ще го включим, ще го видим две точки и ще станат 7. Да, пак ще станат 7. Ще станат 7. Добре. Да, нещо реплика. Един въпрос за Висшия съдебен съвет. Дали в Германия, той се председателства от президентската институция, Висш съдебен съвет в Германия, дали възможно в България властта да се замисли президентската институция да председателства заседанието на Висшия съдебен съвет. Защо? Защото неговата институция, не самия президент, а неговия заместник президента, вице-президента. Защото по този начин, според мен, ще се засили както отговорността и на президентската институция в тази, да кажем, съдебната власт и отношение, вместо министъра на правосъдието без правото на глас да ръководи заседанието на Висшия съдебен съвет. Тоест, дали е възможно и дали би давало добър ефект в тази система президентството да бъде. Всичко, което суверена реши и бъде прието с дължимото конституционно мнозинство от Народното събрание, би могло да се направи. Вероятно, вие сте имали повече време да мислите за смисъла на това предложение, но ако го приемем само като някакво формално председателство, аз поне на пръв поглед не виждам особен смисъл и особено засилване на функцията на президентската власт, която и без това в България има повече така ритуални и представителни функции. Може би някакви други правомощия, ако има по отношение на решенията на съдебната власт, той така или иначе сега президента, нали, той връчваше мандата, ако не се лъжи, на главния прокурор на конституционните съдии, може да наложи някакво вето, но пак казвам, технологично би могло, но какъв е смисъл? Въпросът е какво ще се постигне, ако той председателства. Той така или иначе не може да има право на глас, защото вече възниква въпросът с разделението на властите. Но все пак президентската институция ще има отношение и хора, за да можем да зададем въпрос или председателството е примерно на господин президент. Имаме проблеми в съдебната власт. И това вече е една позиция, която би могла да бъде неговата отговорност, натоварена с един. Все пак той трябва да вземе отношение по това порости или да кажем необходимите действия на Висшия съдебен съвет да бъдат неговата отговорност. Аз разсъждавам само, тъй като юристи, ще дали тя би дало някакъв ефект. Значи въпросът е какво ще се вложи в понятието председателстване. Дали само даване на думата и ръководене, което е чисто администриране на този процес, или някакви други функции по... Просто разсъждавам дали би имало добър ефект. Ако искате да оставим това за след това неформалната част, да чуем има и други хора, които да. Относно член 120, всъщност каква е била първоначалната идея да се включи това? Значи първоначалната идея е действително в особени ситуации, най-често ситуации свързани с война, с заплаха за националната сигурност и така нататък, когато трябва да се действа оперативно, трябва да има определен тип административни актове, които могат доста рязко да засегнат определени
човешки права, дори тези защитени от конвенцията, и за това. Само че те започнаха, това е и конституционната идея да има. Но те започнаха да предвиждат на обжалваеми административни актове в куп закони. Освен този, който е в Закона за банкова несъстоятелност, има примерно един член 149 от ЗУТ, Закона за устройството на териториите, който не позволява на собственици на имоти да обжалват разрешения за строеж, дадени в съседен имот. Къде е тук обществения интерес, къде е националната сигурност, къде е това, което налага, примерно, необжалваемост на тези актове? Коректно не би ли било да се запише в клаузата да се промени? Да, това ще го уточним, но все пак уточнението да е, освен ако не засягат националния. Значи трябва да сме много предпазливи, защото едно понятие като национална сигурност също е твърде обтекаемо и бланкетно. Може би да се използва отбраната на страната или нещо такова, защото някой, както преди години се провиждаше заплаха за националната сигурност в политическите вицове, някой може по същия начин да я интерпретира и сега. Така че действително трябва да сме по-предпазливи с тая насока. Само мога да допълня, че кое може да се включи в национална сигурност? Когато примерно един сайт информационен даде информация за някаква кризисна ситуация, примерно в някоя банка, и бъде наложена от страна на Комисията за финансов надзор административна санкция, ако остане общия текст за национална сигурност, ще каже, че всъщност този акт е необжалваем, тъй като изнасянето на тази информация поради възможността за риска за банковата система е заплаха за националната сигурност. Националната сигурност е изключително обширно понятие. Просто може да разбира да сме предпазливи, защото може да има първоначално да е било заложено нещо, което ще се загуби, ако се просто махне, ако се махне това. Ами, това е заложено, значи във всеки един случай, ако съд преценява, значи, какво губим със съдебния контрол? Ако има някаква екстремна ситуация, примерно свързана с отбрана, свързана с нападение, тероризъм и така нататък, един съд би могъл в рамките на часове да реши, че жалбата е неоснователна и да реши проблема. Докато другия проблем с априори необжалваемостта е много по-тежък. Така че ако бъде регламентирана процедурата, по който съдът бързо да се произнася по такива жалби, аз трудно ми е да си представя как някой гражданин ще тръгне да обжалва някакви мерки, които са свързани, да кажем, с непосредствена заплаха за тероризъм, война, не дай си Боже и така нататък. Но там, ако съдът действа адекватно на нивото на обществените очаквания и се произнесе в рамките на час, два, три, няма да има проблем с това нещо и когато се говори с обжалваемост, тя може да е само пред една инстанция, т.е. един дежурен съдия, който ще се произнесе за няколко часа или за половин един час по жалбата. Това не би създава тежки проблеми. В АПК, в случаите, в които обжалването не спира изпълнението. Да, също. Значи изпълнението може да се тече, да си върви обжалването, но какво означава преценка за националната сигурност на едноличен орган, който в повече случаи може да не се знае дори кой е лицето издало заповедта. Липсата на съдебен контрол на практика отваря вратата за тоталитарни практики. Изказвания няколко, все пак и заповядайте. Ако има изказвания конкретни, заповядайте. Биляна Георова искаше да вземе отношение по въпроса, които обсъждаме. Може първата жена, която се включи. Добър ден от мен, честит празник на всички. Съединението, както пише отгоре на сградата на парламента, прави силата, обаче виждаме, че май не се случва точно така. Биляна Георгиева Бегер-Цедер се казвам, адвокат съм по професия и съм директор на една неправителствена организация, Български институт за правни инициативи. Може би една от най-критичните организации, която вече близо 10 години следи работата не само на Висш съдебен съвет, но и на отделни съдилища, прокуратури и изобщо дали се осъществява по начина, по който поне на нас не се иска реформата в съдебната власт. Видяхме, че и виждаме, че всъщност не се осъществява. Именно заради това, както и Дидо каза в началото, миналата година към края решихме, че трябва разговорът за реформа в съдебната власт да излезе извън тези експертни
NGO рамки и кръгове и някакси да достигне до всеки един от вас. Защото на практика реформата може да бъде осъществена в дълбочина само ако всеки един от вас повярва, че този прословут, на чист български ще го кажа, rule of law принцип или принципа за върховенство на правото, не е просто една субективна преценка, едно субективно право, някакъв субективен принцип, а просто е една справедливост, която се заключава в това, че дори и вие да отидете в съда и да загубите, пак да кажете, съда всъщност отсъди справедливо. И аз се занимавам от много отдавна с тези проблеми и всъщност това, което се убеждавам все повече и повече и което наблюдавам през последните години е, че в страната ни има едно тенденциозно обезличаване на значението на институциите, като се започне на първо място и с съд, с прокуратура и се премине и през Министерски съвет, Народно събрание и въобще местни общински власти. И всъщност един такъв микроменеджмент, който се осъществява в момента в държавата, ни кара да потъпкваме основни правови закони. Какво имам предвид? Например, вчера ни се наложи много рано сутринта да излезем и да свършим някаква работа. Живеем на улица, която е с еднопосочно движение. Тръгнахме да излизаме, срещу нас дойде кола, вътре стоеше униформен. Застана на средата на улицата и каза: "Изчезвай бе!" на нашата кола, при положение, че ние сме си в правото, защото ние сме движим в правилната посока. И нали, съпругът ми каза: "Защо да изчезвам? Аз съм си в правото, аз се движа правилно. Нима ли виждаш, че съм униформен, изчезвай бе, връщам се от нощна смяна." Този пример всъщност показва колко са изкривени ценностите в нашето общество и колко ние не разбираме, че всичко трябва да започне от спазването на елементарните закони и принципи от всеки един от нас в момента, в който ние прекрачим прага на нашите къщи или излезем от нашите апартаменти. Може би говоря прекалено емоционално, но това ми е кауза от много години. И всъщност чисто юридически нормативните темели, ако щете, на това, което ние се опитваме да изградим като правова държава, започват от Конституцията. И за да се върна пак на началото на нашата среща, затова и ние в инициативата "Правосъдие за всеки" се опитваме чрез гражданския натиск, чрез гласа на всеки един от вас да променим нашия нормативен темел. Това е Конституцията, защото има нужда. И от там нататък вече всеки ще започне да променя от детската градина, от училище, от университета своите собствени темели, така, защото да изградим наистина едно общество, в което върховенството на правото да не бъде едно сухо словосъчетание на думи, а да бъде изпълнено с реално съдържание. И аз съм готова да продължа да работя за това във всяко едно отношение. Благодаря. Благодаря, Биляна. Имаме още съвсем малко време. Ако някой има някакво изказване в рамките на 3 минути, да заповяда. Ако не, сега само ще ви информирам, че сега ще започнем, ще има кратка кафе пауза, след нея кадровите въпроси ще се решават в инициативата. Инициативният комитет, да. Едно административно нещо искам да кажа. Значи, аз като откривах казвах, че инициативата е общност и сами събираме и средствата за всичко, което правим. Нали? Днескашната зала и подкрепленията, които имаме, всеки доброволно, исках да поканя, има една кутия, един древен съд
който е на рецепцията, всъщност, не знам точното му тракийско име, но кой от вас колкото може наистина да даде, за да си покрием разходите на днешното събитие. И като цяло се надявам да така, този дух на и да говорим, и да слагаме там малко стотинки, където не е остата, да го правим. Да? Значи около 240 лева е найема на залата и кейтеринга е 400 лева с всичките напитки и такова, като сме се погрижили общо взето да има за нахранване и нещо като обяд. Така че около 10 лева на човек, 12 мисля, че е окей средно, но пак казвам, това е за днескашното събитие. Благодаря. Да, благодаря ти, Дидо, това беше важно съобщение. Така, през кафе паузата, освен да си помислим за кадровите въпроси за инициативата, ще имаме възможност и, който все още не си е оставил данните в подписката за списъка с учредителите на учредителното събрание. Това е изключително важно. Моля никой да не пропуска това нещо да го направи. Иначе номинациите ще протекат при следната процедура. От името на неформална група Инициатива правосъдие за всеки има анблок номинация за пълен състав на инициативния комитет, като тя е мотивирана номинацията. Всякакви други приложения, ако имате, естествено всеки има възможността да прави и други номинации. Ще се обсъдят номинациите, след което ще се гласува състава на инициативния комитет и председателя и ще се възложат първите задачи на инициативния комитет, свързани с организацията, администрирането на инициативата. Така че това е което предстои. Също ще бъде представен и Националния обществен експертен съвет, който е към инициативата. Накрая ще има и нетворкинг, неофициално да си обменим мисли и идеи, така че заповядайте на пауза. Трябва да се разпечата. Добре, ще го разпечата. Кафе паузата ще стримваме ли? Няма. Ти имаш начин да напишеш 10 минути. Да, нека моля ти се, който ми се... Може би още трябва да стримваме. Да. Да се заредим. Така, мисля, че вече сме готови да продължим. Преди да преминем по същество и гласуване на последните предложения и избор на инициативен комитет, бих искал да покажа в името на инициативата
Георги Илиев, който е част от инициативния комитет за подкрепа на електронното гласуване в България. И това е една кауза, която така е доста сходима с нашата, така е една кауза, която всички подкрепят, надявам се. И бих искал да поканя да кажа няколко думи от името на инициативата и от своя име за това, което правят в момента. Здравейте! Всъщност, преди да бъда част от инициативата за инициативния комитет за електронното гласуване, бях част от тази инициатива и все още съм част от тази инициатива, правосъдие за всеки, още от самото и създаване. И според мен, понеже водят разговори отвънка, правя подписка за създаване на инициативния комитет, водя разговори с хората, които идват и се подписват и питат дали има връзка между двете неща. Да си призная честно, това, което им казах е, че всъщност за мен е лично по-важно първо да имаме правосъдие, което ще уреди тази държава. Тоест, каузата за правосъдие за всеки за мен в този момент е по-важна за бъдещето на България, отколкото каузата за електронното гласуване. Защото ако имаме една добре уредена държава, въпроси като този, дали трябва да има електронно гласуване, въобще няма да се подлагат на референдум. Това е. Иначе много благодаря на всички, които са дошли, на тези, които радвам се, че успяхме да съберем достатъчно хора, така че да се учреди тази национална гражданска инициатива и искрено вярвам, че хората ще стават все повече и повече, които ще бъдат достатъчно смели да се заявят в подкрепа на правилните стъпки в създаването и уреждането на една истински правова държава. Защото, за съжаление, в момента в България сме свидетели на нещо различно. Благодаря ви много. Благодаря ти, Жоро. Така, преди да минем към избора на инициативния комитет, както спомняте в предната част, постъпи предложение от адвокат Михаил Килджиев за допълване на предмета на подписката на Националната гражданска инициатива с още една точка, а именно член 120 от Конституцията на Република България да се измени, като от текста на члена отпадне частта, това във връзка с обжалването на административни актове, отпадне изключението, освен изрично посочените в закон. И във връзка с това предложение предлагаме да се изменят предложенията за подписката на Националната гражданска инициатива, както следва, за да се запази сакралната цифра 7 предложения, да се слеят предложение номер 2 и номер 7, а именно намаляване мандата на главния прокурор от 7 на 5 години и намаляване мандата на членовете на Висшия съдебен съвет от 5 на 3 години, като общото, което е, както се досещате, е намаляване на техния мандат. Това е сливане и това става, заедно става точка 2, а точка 7 става това, което преди малко прочетахме във връзка с изменението на член 120 от Конституцията на Република България. Алинея 2, да. Добре. Да, понеже няма текста. Добре. Така представеното предложение, моля да гласуваме с дигане на ръка, дали сме съгласни за изменение на предложението. Така, благодаря. Против? Няма против. Решението е прието с единодушие и се изменят предложенията. Така, сега съгласно дневния ред трябва да ви представим Обществения съвет, който се създаде към Националната гражданска инициатива правосъдие за всеки. Представям имената на участниците в Обществения съвет. Всеки един от вас тук присъстващите също може да се включи в инициативата по-активно, не само като участник в учредителното събрание. Разпечатали сме един контактен лист, в който може да си оставите вашите данни за контакт, телефон, имейл, който да ви потърсим и да видим по-нататък в самата организация на инициативата как може да се включите, ако имате желание. Членовете на Обществения съвет към инициативата са по азбучен ред: Анна Кръстева, Антоанета Цонева, Атанас Славов,
Асен Генов, Биляна Райкова, Георги Илиев, малко говорещия пред вас, Георги Пенчев, Десислава Григорова, Димо Господинов, Душана Здравкова, Елка Кръстева, Ивет Добромирова, Иво Бошков, Ирен Филева, Йордан Карабинов, Камена Липиев, Катерина Кондачиева, Кристиян Таков, Любомир Иванов, Мануела Малеева, Мария Кавлакова, Мария Пейчева, Мирослава Петрова, Надя Шабани, Нели Огнянова, Николай Стайков, Петромир Кънчев, Петър Стойнов, Ралица Вачкова, Румен Петров, Фания Ронова, Христомил Делчев, Христо Христев, Цветелина Инна Сърбинска и Цветомир Тодоров. Това са членовете на Обществения съвет. Той има така помощна и съветническа функция. И потвърдил е сега научаваме и адвокат Александър Кашилмов. Чудесно. Да, минаваме към следващата точка от дневния ред, която е номинация и избор за инициативен комитет и председател на инициативния комитет. Както ви казахме в предната част, неформалната група Инициатива Правосъдие за всеки, която всъщност организира тази национална гражданска инициатива, има предложение анблок за пълния състав на инициативния комитет, както и се избира за председател, но възможности за предлагане на други членове са на лице и след това ще бъдат гласувани предложенията. Всяко предложение се мотивира. Предложението на инициатива Правосъдие за всеки са 7 души, които са участвали много активно до сега в работата на инициативата. Това са, както следва, Велислав Величков, адвокат с богат опит, експерт по конституционно право и бивш народен представител. И Велислав Величков е сред най-активните съмишленици в инициативата Правосъдие. Моля? Кого е бил народен представител? СДС. Участва в разработването на 7-те ключови идеи за ефективна съдебна реформа. Друг кандидат на предложение за инициативен комитет е Беляна Георова Вегер-Седер. Беляна Георова е съосновател и директор на Българския институт за правни инициативи. В практиката си е работила по проекти, свързани с правни законодателни инициативи и алтернативно решаване на спорове. Тя е обучител по медиация. Нейни са думите, съдебната реформа е като кислорода и всички, които я познаваме, знаем, че това е истина за нея. Дългогодишен активист, както и самата тя каза, за реформа на правосъдната система в България. Следващото предложение е Гергана Върбанова. Гергана Върбанова е сред уважаемите варненски адвокати. Тя има богат опит в областта на търговското и дружествено право и редица публикации в областта на гражданството и семейното право. Участвала в изготвянето на проект за промени в семейния кодекс и е преминала редица специализации. Гергана ще се занимава с организацията на подписката в Варна. Да, ето това е Гергана. Да видите коя е. Мисля, че всъщност само аз не успях да се представя днес, при настояване на колегите. Съвсем накратко, не обичам да говоря за себе си, нито за работата си, предпочитам да действам. За мен най-важното нещо, което така представя един човек, е работата му и действията му, така че аз ще работя изцяло за това, нашата кауза да бъде доведена до край и ние да се похвалим с едни законодателни реформи и най-вече реформа на основния ни закон, а именно Конституцията, така че не да разчитате на подкрепата ми и обещавам да дам сърце, така и нужното време, за да доведем всички. Благодаря, Гергана. Ако при представянето на останалите кандидати, ако някой желая да вземе думата, ще му даваме. И най-вече тези, които не са взимали до сега думата. Следващото предложение е Деян Василев, който е финансист, известен с портала Моите пари, но всъщност е сърцето и душата на тази инициатива, един от основателите и е така най-активен двигател. Той ви се представи до сега, така че мисля, че няма нужда от повече представяне. Следващото предложение е Искрен Кръстев.
който е предприемач и финансист, довежда в България глобалния предприемачески мониторинг, най-авторитетното проучване на предприемачеството в света. Искрен е сред нас, преди малко дойде, така че давам му думата, възможността да се представи накратко. Здравейте всички, председател съм на глобалния предприемачески мониторинг и подкрепям изключително много инициатива Правосъдие за всеки. За мен е от най-голямо значение в България бизнесът да може да се развива нормално, предприемачите да имат подкрепа в лицето на правосъдната система и затова давам името си и лицето си на инициатива. Да, благодаря за искане. Следващото предложение на инициативата е юристът Любомир Авджийски, който също имаше възможност да говори пред вас. Той работи в Института за пазарна икономика, работи в финансови институции, в неправителствени организации, част от правния екип на инициативата още от самото начало, изключително активен в изработването на правните тези и в тяхното отстояване, които до сега, всичките публични кампании, които до сега сме имали. Това е Любо, ако случайно сте забравили, не го забравяйте. И последното, той ще ви напомни за себе си, така или иначе. И последното предложение е адвокат Михаил Екимджиев. Да, той е български адвокат, спечеля най-много дела пред Европейския съд по правата на човека в Страсбург. Автор е на редица публикации в български и чуждестранни издания, учредител на Асоциация за европейска интеграция и права на човека. Михаил Екимджиев смята, че политиците смекчават съдебната реформа и казва: боя се, че този тип реформа не е адекватен на тежките системни и структурни проблеми на българската правосъдна система, трупани през последните десетилетия. Точно заради дългия период, който е генерирал тази критична маса проблеми, сега се налагат по-решителни, радикални мерки за спасяване на правосъдието и надежда за справедливост, които са основа и опора на държавността. Това са 7-те предложения, които инициативата прави анблок, като инициативата издига за председател на инициативния комитет Велислав Величков. Сега е момента, ако имате възражения срещу тези предложения или имате алтернативни предложения, сега е момента да ги отправите. Добре, не виждаме да има алтернативни предложения. Така, предлагам на гласуване инициативен комитет на Национална гражданска инициатива Правосъдие за всеки, която се учредява на 6 септември в град Пловдив, в състав Велислав Величков, Биляна Георова Вегерседер, Гергана Върбанова, Деян Василев, Искрен Кръстев, Любомир Авджийски и Михаил Екимджиев. Моля да гласувате с вдигане на ръка. Благодаря. Против? Против няма. Решението се приема единодушно. Честито на инициативния комитет. Моля да гласуваме сега за председател на инициативния комитет, адвокат Велислав Величков. Моля да гласувате с вдигане на ръка. Така, благодаря. Против? Против няма и това решение се приема единодушно. Това се вика консенсус. И сега има още няколко точки, свързани с дневния ред, честито на председателя на това. Ангажиментът е голям. Да, ако искаш някакво думи да кажеш председателя? Не, аз само от нещо, което ни казах в моето изказване, че всъщност ангажиментът е толкова по-голям, защото явно няма никаква чуваемост и никакво желание в момента, в сега съществуващия състав на парламента, за осъществяване на реална и ефективна съдебна реформа и по-скоро се дава пълен назад в последните месеци. И най-яркото доказателство е от края на тази седмица с отхвърлянето на първо гласуване на антикорупционния закон. Затваря се един порочен кръг, в което за конституционните промени започва да се говори за след местните избори, може би след това за след Нова година, антикорупционният закон се отхвърля. Тоест демонстрираната воля само преди 4 месеца, сега в момента се деформира в отстъпление и ако не минем ние гражданите в настъпление, според мен тя въобще няма да се случи. И аз много се надявам в тези 7 града в страната, в които ще отидем, да намерим най-точните хора, за да направим този граждански натиск
в истинския смисъл, добрия смисъл на думата, но без натиск няма да станат нещата въобще. Поне да отворим сериозния дебат за тях. Благодаря. Благодаря на Владислав и сега, както всички очакваме, след като избрахме инициативен комитет и негов председател, започваме да ги трупаме с задачи. Има 4 възлагания, които следва като учредително събрание да направим към инициативния комитет, които предлагам да се гласуват блок заедно и 4-те. Това са възлагане на инициативния комитет да се открие набирателна сметка, да се извършат необходимите действия пред Комисията за защита на личните данни, да се преговаря с кметовете за поставяне на обекти за събиране на подписи и да се търси широка медийна подкрепа за популяризиране и разпространение на инициативата. Има ли против това да ги гласуваме заедно всички предложения? С човека. Да, ще ги уточним точно, просто ги нахвърлих, окей, няма против. Така, предлагаме тогава следните 4 възлагания на инициативния комитет. Първо, учредителното събрание възлага на инициативния комитет в лицето на председателя да открие набирателна сметка по член 53 от Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, чрез която инициативният комитет, чрез която гражданската инициатива да се финансира чрез дарения от граждани и юридически лица. Второ възлагаме на члена на инициативния комитет Любомир Алджийски да извърши от името на инициативния комитет и на Националната гражданска инициатива необходимите действия, свързани с регистрацията на Националната гражданска инициатива като администратор на лични данни към Комисията за защита на лични данни, или да се издаде удостоверение, че такава регистрация не е необходима. На трето място възлагаме на членовете на инициативния комитет да преговарят с кметовете на населените места, където ще се провежда събирането на подписите и събира подписката, за поставяне на обекти за събиране на подписи, маси и така нататък. И четвърто, учредителното събрание възлага на инициативния комитет да търси широка медийна подкрепа и обществена за Националната гражданска инициатива Правосъдие за всеки. Има ли други предложения? Да, искам да питам, тъй като се възлага на изпълнителния, инициативния комитет, да комуникира с кметовете на общините за събиране на подписи, не е допустимо, примерно те, в някакъв по-малък град се тръгнат да събират подписи, то помощят лице, което да представлява инициативата в по-малък град, да комуникират вместо вас. Допустимо е, но ние упълномощаваме инициативния комитет и той след това вече... Питай, значи е допустимо. Това е случай, когато се сложат такива масочки публични, трябва предварително да се оговори това с местната... Да. Не съм сигурен, защото току-що имах разговор с човека, който събира подписи, този... Жоро Илиев, който ми обясни, че си държи картата тук, защото само този, който е вътре в списъка, има право да събира подписи. Да, това е по други правила специално. Да, същия, но по изборни, да. И малко уточнение. Като се открие такава набирателна сметка, се предполага, че набраните до сега средства ще се прилеят в тази сметка. Тъй като в момента има една друга сметка, на която се правят дарения. Тази набирателна сметка сега, която тя ще бъде вече инициативата има право да открие такава сметка като отделен субект. И вече оттам нататък всички пари ще се... набраните до сега автоматично се предполага, че ще се прехвърлят. Това е вече технически въпрос. Дали ще ги прехвърлим на тази сметка или не, не мога да ви отговоря в момента. Аз не знам дали има набрани някакви средства. В сайта пише, че има набрани. Има ли? Те останали ли са не? Мога ли да предложа нещо? Да. Значи в събитието на Моника Маковей, което за провеждането му самолетни билети, хотел Хилтън,
Разходите бяха 8000 лева и реално около 80 човека, по памет 85, събрахме тези пари измежду тях. И общо взето покрихме всички разходи за събитието, след което сме провеждали една пресконференция преди около 2-3 месеца, ако някой от вас спомнят. И сега предстои първа да правим ново събиране. Свободни пари, които да сме депозирали в ценни книжа и да чакаме голям дивиденд, няма. Това, което аз исках да предложа е следното. Значи, за откриването на сметката и във връзка с разговорите, които проведохме сега през кафе паузата, необходимостта от пълна прозрачност е абсолютно важна. За първото голямо събитие ние направихме детайлен отчет. Мисля, че ако е позволено да има нещо като ковчежник или човек, който отговаря за тая прозрачност, аз съм окей да бъда назначен и да имам ангажимент пълна прозрачност за всички постъпления и разходи. Защото аз тая сутрин преведах една сума и затова се интересувам къде. По PayPal ли? По PayPal? Ами... Както и да е, да. Тази сума реално от днеска я считаме като дарение на инициативата и има грижата, тя е свързана с лична сметка. В момента ще я сложим и ще я запишем от ваше име. Добре, чудесно. И прозрачността е много важна, защото 100%. С неща, които не са за прозрачност. 100% гарантираме ви, не е целта, така че двойно внимание, за да нямаме никакъв повод за упреки, за укор от когото и да било. Добре, прието. Добре, тогава да приемем, че това е предложение за добавяне към така изброените 4 възложения, едно пето. И то е учредителното събрание възлага на члена на инициативния комитет Деян Василев да отговаря лично за отчетността и прозрачността за набирането на средствата. Ковчежник. Другия човек, който да борави с сметката, защото Дидо най-добре знае разходите и всички. Да отговаря, трябва да го гласуваме. Да, да отговаря за отчетността и администрирането на сметката. Да. Добре. Да, по така направените 5 възложения, има ли други предложения, други въпроси, възражения? Добре, разбирам, че няма. Моля да гласуваме тогава с вдигане на... Кое? Не гласуваме всичко, да. Мисля, че е по-удачно, ако сменим Любомира Чистите за за комуникацията с казване. Добре. Добре, и окей, това предложение окей. Изменяме предложението за Комисията за защита лични данни Биляна Гигорова, възложението на члена на инициативния комитет Биляна Гигорова. Да, така, с тази последна бележка, има ли други бележки? Не. Тогава отново моля да гласуваме с това. Само просто току-що там са ми написали, че е добре да утвърдим тези градове, в които ще се проведе официална инициативата с срещи, нали, като имена, аз само ги казвам. Необходимо ли? Било добре да се напише с оглед връзката с кметовете, да се представя като протоколно решение. Да, добре, окей. Това решение не може ли да се вземе последствие от инициативния комитет? Принципно е възможно, било добре за разговор с кметовете да го има в протокола на учредяване. Ако искате, може или да го делегирате по бланкетно, че имате... Да, възлагаме на инициативния. Възлагаме на инициативния комитет. Добре, окей, значи всъщност имаме сега шесто възложение към инициативния комитет и то е учредителното събрание възлага на инициативния комитет да състави списък с общинските центрове, областните центрове, които... Моля? Аз мисля, че това може да се вкара горе в другата точка, където беше допълнителното за разговори с кметове. Там да бъде... Окей, допълваме. Добре, допълваме възложението за преговори с кметовете на населени места. Първо за съставяне на списък с населените места, в които ще се събира подписка. Събират подписката и упълномощаваме инициативния комитет да
води разговори с кметовете във връзка с поставянето на обекти на инициативата за събиране на подписи. Добре, други бележки? Няма. Този път следно гласуваме. Моля, гласувайте с дигане на ръка. Да, благодаря. Против? Няма против. И това решение се приема с единодушно мнозинство. И така мисля, че изчерпахме всички въпроси от днешния дневен ред. Ако считате, че има въпроси, които не сме решили, не сме засегнали, моля да ги повдигнете сега. Ако не, може да преминем към една неформална част. Да? Още две административни неща. В бързината пропуснахме специални благодарности на Иво Бошков и екипа му за стриминга, видеостриминга на събитието. Наистина... Аз мисля, 5 или 6 човека, които лично не могат да присъстват, имат огромно желание и предполагам са гледали това. Парите сега, докато правим нетворкинга, ще изброим колко сме събрали, ще направим протокол, ще обявим и това, за да покрием разходите от днешното събитие. И това, което исках да призова пак, нали, като самоназначил се ковчежник, ще направим бюджети по-детайлни, какво ще ни коства от тук нататък да отидем до градовете, да организираме, да наемем зали, да активираме хора. По груба преценка, мислим, че около 5000 лева ще са достатъчни. Целта не е да правим някакви мощни финансови разходи, а мощно гражданско мобилизиране, което, както се вижда, няма необходимост от големи пари, има нужда от гражданска будност. Така че нека да продължим в този дух и ще се радвам да продължим да комуникираме с всеки един от вас, който иска да се включи за събиране на подписи, изпращане писма на депутати и така нататък. Моля ви, запишете си имейлите и също така имаме Фейсбук група, която ще координира тези неща, така че се убедете на който иде от инициативния комитет, за да бъдете включени и да можем да след 15 септември реално ще започнем същинската работа след регистрацията по закона за личните данни. Това от мен е чисто като заключителни приказки организационно, ако някой от инициативния комитет нещо иска да каже или който ще е да е как по-добре да се организираме, нали, да свършим работа. Да ви обърна внимание, че контактния лист е в Фани. Наистина, просто оставете си данни, ако искате да се свържем с вас. А иначе вие може да намерите инициативата на нашия вебсайт правосъдиезавсеки.com и във Facebook инициатива Правосъдие за всеки. Там може да получите повече информация, да следите актуалното движение на нещата. И така, ако няма някой... Благодарности на теб, Димо, и на Цецо за... Благодарим ви също за позитивното отношение и продължаваме напред. Както се казва, това последното изречение, забравяме другия смисъл, който носи. Само да кажа, че важно ще бъде наистина събирането на подписите. Ще има в Пловдив, както и в още поне 10 населени места в страната, такива маси специални. Едната ще бъде разположена в Пловдив или пред общината, или пред съдебната палата, другата ще бъде някъде около пункта, в който ще върви кампанията за електронното гласуване. Темите са близки, да ги съчетаем и да обхванем повече хора. И Пловдив беше първи, но Пловдив ще бъде предпоследен при Софийската заключителна среща. Тук ще има още една среща в началото или по-скоро между 5 и 10 октомври, вече от типа, който се провежда в цялата страна, на която ще бъдат поканени и местните и народните представители, хора от съдебната власт, председателя на местната адвокатура, въобще хора пряко ангажирани с темите и нещата ще се дискутират вече и съвсем професионално, така че чувствайте се поканени и ще има информация и за тази среща. Да, благодаря. Малко още да се видим в залата. Като цяло до към 3 нещо сме запазили, така че наистина да използваме момента да се запознаем, за да е наистина хоризонтална мрежата. На добър час! Това е самата подписка платка, която иначе